Ето село Бузовиц. Това е офиса на дядо Стефан. Ето го е. Но тук има и такова за агнета. Ето. Солариум. Ето солариум. За агнета има. Ето го е. Той нали ловджия беше. Има такива снимки. Ето и две баби. Чистят фасул. Боб. Тук на дядо Стефан офиса е. Служил тук разни винили отгоре. Така като има слага, като няма. Ето го и него. Ловджия беше едно време. Колко прасета отрепал, ако знаеш. Ето това е. Гостите днеска дойдоха. Да ги видим тук какво правят тези баби. И чистат боб. Ето. Тук се наливат. Какво наливат? То нейлон. Виж, Нейлоновще. Чанти нейлоновще. Кой е това? Диана? Това. Те си приличат. Здравейте. Аз снимам. Аз снимам. Всеки снима. Еми. Нека така, малко да има някой клип. Ето тук е трактора на дядо Стефан. Трактора тук. Ето и моята кола.